И там, аз едното отварям на вратата, тя като се обърна, това иде тръгна към майка си, към баба, дай край, не ме пипай. Не пипай, не пипай, рече, аз съм вляво, не пипай, не пипай. Ма той пък какво? Да, какво учи? Разгалино. Аз съм с малко кабеле за тази уредба, тук като пусне и цялата стая се чува звука. Георги, какво прави? Виж колко бой каса е стърка на ръкавица. Голям бой са бил. Аз станах помощник тренер. Стандартен, му казвам той. Значи почнахме такива свободни двубои. Нали, не само бокс или кикбокс, само с ръка. Ми излизаш, цени ръкавици тук без пръсти. Такива, и като на улицата се почва бой, селски бой, обав такъв. Ма трябва да борба, като и да тренирам айкидо, такова. И знаеш какво да правиш, нали? Какво да се случи горе-долу, знаеш къде да тръгнеш. И аз по това помагам. Уча ги там малките. Той треньора е той, къде аз не знам и аз някой работа. Сега ти ми покажеш, аз път ти показвам други. И аз не му плащам. Снимки нещо, ти иска го снимам. Ей, ни записи. После ще ти пусна да видиш... Кога ще ми пуснеш аз 3:30 автобуса? За колко време ще и да сте си? О, за 2 минути. Чакай, то това не е всичкото за тебе. Къде го нарамят? Ето трябва да иду да сега колко е. Той този 10 минути напред, значи без... Не може всичките да ги вземеш. Как всичките ще ги носиш? Чакай, Вин, той имаш и телетекс тук. Точно часа ти казвам. Някъде без 20. Ще няма страшно, няма да закъснеш. Не, ама, що аз да си вземеш? Ещо? Чакай да се... Ох, я виж как е наслага горе си. 14:39. Ди, баба, ди, сега. Цурки. Да. 20 часа. Точно. Я кажи, мамо, на баба, помата, колко много папиш? Ево, тук точно го дава от... Нали телетекс? Кажи, баба, бъдете колко много папиш, ти кажи. И са сладки ти тя. Ти не си взела две. Ти с тупата ръце. Не пипай, я му дебна. Много сме го скъпремнички. Не искаш да ти пусна да видиш моят треньор как става световен шампион. Само за малко и да... Ти като видиш, ти си това венета и тя ще... Да видиш за кой става въпрос. На Турлиан да не пипаш. Ще видиш не. Някакъв път мога дойде на Троян с него. С кой? С треньор. Той има една кола, само като кай... На къде заминаваме? Айди бе. Той е един кротък мъж, така, но... Да не го закачиш. Опа. Е, къде отиде? Симона, къде е дистанционното? Какво искаш? Къде е дистанционното, бе? Абе, Цурки, Симона, не се разправя. Аз съм готова. Ще обутим чаши. Не можеш да пиеш от всичките чаши. Сега ще сипа за последно и край. Ще видиш не. Ще видиш не. Бая ти венец се видя колко много да слушаш. Не пипай. Гледай сега. Не. Его е това нашия човек тук. И са бие с един руснак. Нали? Гледай сега. Кой е той? Гледай, гледай. Виж как става световен шампион. А този дед падна ли е твой човек? Не, не, другия. Да ти върна ли?